Намирам се пред мемориалния комплекс Бранителите на Стара Загора. Пред мен е колосалният монумент на скулптора Крум Дамянов и колектив Самарското знаме. Намираме се пред мемориалния комплекс Бранителите в Стара Загора. Пред мен се издига колосалният монумент на Самарското знаме. Авторът Крум Дамянов ми разказа какво е почувствал, когато е застанал пред скелето построено в началния етап на издигането. Първото усещане беше когато макета е вече вдигнат и аз за първ път го виждам 45 метра и не го възпрех визуално, а звуково. Чух някакъв тътен. Първо, какъвто и да е макет, както и да го работиш, макета изисква секундите необходими за прочета на оригинала. На мен ми трябваха 20 секунди и тук професор Крум Дамянов направи движение с глава, сякаш проследява бавно отдолу нагоре формата. Това е реалното време, което го няма. И второ, някакъв глух тътен изпитах, преживява го звуково и се оказа, че в огромните обекти аз нямам на първо място визуално, а звуково усещане. Огромен обект. Мощно въздействие на формата. Интересен анализ на тази творба направи художника Петко Жеков. Могъщество. Мега топовни изстрели. Артилерийска атака и агресия за да се получи този процеп. Кръста, който е изкован. Кръста, който е издълбан. С каква сила е издълбан? Тук има много голям замисъл. Кръста ни гледа там отгоре. Кръста, за който кръв се е ляла. Кръста, който е защитаван буквално жива плът. А тук е издълбан от инженерната мисъл на Крум Дамянов. Но тия войни окупани, решени да го опазят. Кръста е най-високо в тяхната духовна изява. Монументът е построен в чест на 100 годишнината от боевете при Стара Загора. Открите през 1977 година. До знамето води стълба от 100 стъпала, построение на мястото на командния пункт на ополченците. Мемориалният комплекс на бранителите на Стара Загора е дело на скулптора Крум Дамянов и Божидар Козарев и на архитектите Богомил Давидков и Благовез Волков. Инженер-конструктор е Антон Малеев. Изградения от строителната бригада на Геннади Милованов Три мощни колони носят конструкция на развятото знаме. На вечна стража през знамето стоят фигурите на шестима опалченци и руски офицери. Те символизират непреодолимата преграда, която възпира неприятелските Сулейманови орди при спасяването на знамето и шесте опалченски дружини, от които се ражда бъдещата българска армия. Интересен факт е, че лицата на ополченците са направени по гипсови маски, снети от приятели на скулптора Крум Лицето на руския офицер всъщност е на австралийския скулптор Лоренс Бек. По това време той живее в страната. Самарското знаме е връчало на специална церемония, в която знамето е заковано на дръжката с златни пирони. Последният пирон, закован от воеводата дядо Цеко Петков, който сваля калпак и с дигнат към небето поглед възкликва. Да даде Господ това свято знаме да я премине от край до край многострадалната българска земя. Нашите майки, жени и сестри да изтрият с него скръбните си очи, а след него да настане траен мир и благоденствие. Знамето се прочува след битката при Стара Загор. Знаменната рота попада под фронтален противников огън. Известен в историята остава подвигът на подполковник Калитин, който с героични усилия и сцената на живота си успява да спаси знамето от турски плен. В фреската на Леонардо да Винчи «Битката при Ангиари» е изобразен момента на борба за знамето – свирепа дива схватка. Леонардо е постигнал невероятна концентрация на действието, наситен драматизъм, живописност. Той изобразява битката като животинско изтъпление, като дяволско привидение. Леонардо показва бясната стихия, водовъртежа на битката. Решението на Крум Дамянов е друго. Той не показва битката, а ценностите, за които се е провела битката, символизирани от могъщата форма на монумента. Постига го чрез ношението, с което ни въздейства самата форма, Напомня ни, че работата на Твореца не е понятието, а вношението. Художествената идея притежава сугестивна мощ. За да създадеш въздействаща творба, е необходимо не да разкажеш, а да покажеш, да атакуваш възприятието. Затова формата е толкова важна. Паметника е кула от бетон, издигната с инженерна прецизност. Художествената идея, въплатена в материала, е още по-сложна. Разбира се, всеки я възприема по своему Моето възприятие ми показва, че тук се объединяват няколко символа в живо трептящо единство знаме, пламък и кръст. Като пламък е синхрон с усещането за развято парче плат. Обемът е изграден с голямо конструктивно логическо познание, което таланта на Дамянов синтезира със силата на художественото внушение. Вярно е, че до повечето хора този образ не достига като художествена сила на творбата, а просто като важен символ на националното освобождение. Но все пак, как го е постигнал? С задълбочено визуално мислене. Дамянов има интересна теория за токовете във формата. Напрежения, сили, които трябва да се следят и управляват от художника. Той вярва в силният подсъзнателен импулс, Съдържа се в творческия акт и създава теорията за така нареченото щупване момента, когато трябва да разрушиш готовата, създадена форма, за да я видиш наново и да я организираш по енергийните звена. И именно тогава, от простото натуроподобие, се тръгва към силата на художественото внушение. Когато формата изглежда като вярно пресъздадения предмет, а погледната отблизо няма нищо общо. В този път Дамянов продължава уроците на своя учител Любомир Далчев, който във втората половина на 20 век достига до тази концепция и я въплатява. Работите му са сбор от абстрактни форми, свързани в жив образ. И нека разгледаме как се получава този ефект. Първо, това са плоскости а не вълнообразни линии, които се образуват по развятото парче плат. Но плоскостите са организирани така, че в обем да внушават вълнообразни линии и образ на развято знаме, погледнато отдалече. Следователно, обемът не е моделиран, а модулиран по сполучливия израз на художника Иван Ненов. Но начупените ръбове на плоскостите пресъздават голяма динамика и устрем. Това е конструкция. Отблизо я виждаме ясно. Разкрива се огромната сила на чистата конструктивна форма. Обвинява ли се Далчев точно в този период, че създава ръбести форми? Но именно тази линия на архитектонично изграждане на скулптурата се продължава от следващото поколение скулптури, върху които Далчев дълбоко е повлиял. Дамянов е един от тези, които най-добре са разбрали неговите уроци. Знамето е ръбесто бем, насечен на плоскости, абстрактни от близка дистанция, но с могъщо излъчване от далечна, организиране по визуалните сили и взаимодействия във възприятието на зрителя в жив, движещ се образ. Докосваме се и до другия голям проблем, който поставя Далчев – движението. Мисля, че в някои свои творби Дамянов и Галин Малакчиев го решават блестящо. Най-общо наблюдаваме противопоставяне на конструкция срещу внушение за моделировка. Но силата на въздействието е внушена от ефекта, че докато моделировката унищожава взаимодействието на обемите, смягчава контраста, замазва и оглажда, то конструктивната грубост от ръбове и плоскости я държи жива и въздействаща. Второ, това определено е модернистка форма. За нейния синтаксис е използван езика на модернизма и по същество е вложена неговата сила – индивидуалното откритие на твореца в формата. Твореца се е освободил от диктата на големите стилови от предходните епохи. Основни влияния върху изграждането на тази форма идват от конструктивизма. Аз свързвам мажурният кръс с Хенри Мур и Барбара Хепуарт, които въвеждат идеята, за обикалящото скулптура пространство да проникне вътре в обема, вливайки се стремително и образувайки кухина. Кръста е изрисуван от небето. Това е откритие. Нова идея за изобразяване на християнския символ. Гледан отдалеч, кръста става триизмерен. Изградение от пространство. Негативна форма, която става активна. Това е контраста, върху който е построен и го прави силен като вношение. Трето, как е постигнат основния контраст? Когато изследваме една художествена форма, трябва да открием контраста, върху който е построена. Контраста динамизира възприятието. Характерно за развятото знаме е вълнообразното движение. Тук то е пресъздадено, но по друг начин и това е истинското художествено постижение. А на чупени плоскости, пресъздаващи вълнообразно движение на преливане в самия обем. Преобразуването на главата в преливане зависи от дистанцията на наблюдение. И тук е заложен контраста, върху който се осъществява художествената идея. Интересно е, че проблемът по изграждането на строителната конструкция, обусловен от нейния размер, се е превърнал в художествен ефект. Тези агловати плоскости са създадени чрез решаване на самите технически трудности по изграждането. Ажурният кръс също. Една от причините за този отвор е напора на вятъра, който може да събори конструкцията. Така че той има своето конструктивно логическо обосноваване. Инженерно-техническото мислене, преодоляващо проблемите свързани с размера и материала 50 метра железобетон, Създават неочаквано силна художествена идея. И четвърто, нагоре или надолу е посоката движението на монумента. Дали то излита нагоре или е в копан. От определена дистанция знамето излита. Заради мощните диагонали по скритите силови линии. Диагоналите и вертикалите се усилват от начупената форма, понеже се умножават. От друга гледна точка обаче то може да изглежда в купан, забито. И пето, мястото, което също е много важно. Паметника на Самарското знаме е известен със своето място. Умело е избрано. Той е ситуиран спрямо града по начин, който го прави един от най-добрите образци за монументална скулптура. Издигнат е върху височина могила и може да бъде наблюдаван от почти всяка точка в града. Гледката от паметника към града е изключително красива. Хълмовете на Сърняна гора са разположени амфитеатрално и сякаш наблюдаваме града в сцената на театъра. Тоест, разположението спрямо града е сценично. Града е публиката на вечното действие, извършвано символично зрелищната творба. Самият обе знамето е актьорът, който е винаги на сцената, за да напомня с един жест смисъла на случилото се. Много силна символика. И последно, Самарското знаме е идеално въплъщение на архитектоничната теория на професор Крумдамянов. Нека чуем какво самият скулптор ни казва за своят творчески метод. Тъй наречените виртуални структури или имагинерни образи, които действително подреждат и въвеждат закон, където каквото има материално да ходи, където иска, но да си дойде на мястото. Той, който не ги чувства тия закони, не е възпитан, не ги знае, залага на убедителност на подробностите и на външните детайли и в крайна сметка става Мадам Чисо или нещо от този тип. Ако си направил работа фигуративна и конкретна, и ако не успееш да я щупиш тази работа и да хванеш само енергийните звена, нещо да удари, токът, тогава образът почва да губи конкретност и може да тръгнеш към абстрактното. Сетивата не могат да възприемат визуалния ток. Той може да те тресне, но не може да го видиш.